помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. За да продадеме Чиликов, ни трябва да имаме алтернатива. След като я нямаме тази алтернатива, не мога да го продаме. Ако имаме алтернатива, няма никакъв проблем. За Котев, там нещата не са такива, каквито трябва да бъдат. Значи условията, които се предлагат, са незадоволителни, така че на този етап това е групата, това са хората, с които тръгваме да се подготвяме. Ненат, Настич и Тон заминават с отбор. Какви са вашите първи впечатления от тях? Няма впечатление, защото през това време само тичахме. Това са двама футболисти, които са на проби. Да изкарат двата лагера, тогава ще преценяме и ще решаваме. Господин Младенов, последните дни много се говори за евентуалния трансфер на Валентин Илиев в Англия. Вие как приемате един подобен трансфер на Валентин в Норвич? Ами, нека да се осъществи, тогава ще го коментираме. Нека да не изпреварваме нещата. Знае ли се вече кога ще пристигне Гарсеш и продължават ли така тези по 2000 евро на ден глоба? Да, продължават. А кога ще се присъедини, ще разберем както ние, така и вие. Имате ли информация вече за контролата, която искате да направите в Турция? Не, в Турция няма да играем контрола. Там отиваме основно, пак казвам, функционално да се подготвим по най-добрия начин. Но това именно ще наблегнем. Не заведохте футболистите да тренират в фитнес, а причината е лош терен. Говорихте ли с Александър Томов, примерно, да се направи такъв фитнес и на стадион Българска армия? Ми, какво да ви кажа, не съм първи нито последния треньор, дето изисква такива така условия добри, защото ние сме ЦСКА и заслужаваме такова нещо. Надявам се с времето това нещо да се осъществи. Но ясно ли сте кои ще бъдат от другите футболисти, които ще преоставите във Вихрен? Тъй като имаше информация, че шестима ще заминат, сега само три имена се споменават. Станко Йовчев и Виданов, това са футболистите, които отидоха във Вихрен Съмненски. С колко футболисти заминавате за Анталия? С 25 човека. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.